Отделен е въпроса, е, че всеки, който дойде в ЦСКА, не вкарва един на то, дето вкара реално някой лев. Го оплюхме, направихме го на луд. Точно него визирам. Точно него визирам и сега не ще да чу. Не само него. Става въпрос, че той убеди хора и е готов сега, вика Бучка, готов съм на Панчарево, но това не ми говорите за ЦСКА. Не може до такава степен хора, които са от ЦСКА, да бъдат по този грозен начин елиминирани и да има ненавист към любимия клуб. То не е ненавист. Вика, ще си хвана баскетбола, както ако реално погледнете, на българска армия реално са направени сградата отвънка, по времето на Георги Илиев, направена от Сашо Чакмаков, баскетболното игрище, футболните игрища отвънка, и този човек един не му каза благодаря. По едно време, включително има информация, че Манджуков е бил там. Казаха, дайте ни акции за това, за да влеземе реално. Но там не се даваха акции, защото придобиеш ли акции, трябва да дават информация на акционерите, особено тези, които са с голям дял, да даваш пълна информация. А Сашо Томов използва Стойчо Младенов да държи така отбора и заслугата на Стойчо Младенов е Сашо Томов да се държи толкова дълго време. И с това ви давам сега пример. Ако сега в момента новите спасители на ЦСКА, аз казвам така, в кавички спасители, защото тези хора може като бумеранг да си вкарат парите и пак да бъдат отплюти от такива като Сашо Томов. Тогава, когато сме честни и почтени, ама за да бъдем такива, трябва да знаем каква е ситуацията в момента. И ясно на господата ще бъдат подкрепени. Аз съм сигурен, че ще бъдат червената общност ще подкрепи тези хора. Не, в момента се опитват да ги набутат, защото условно казано е да ги набутат да спасиме ЦСКА. Не го спасяваме. ЦСКА ще го спасиме от нула. И съм сигурен, че тези хора, които имат добри отношения, щом са добри бизнесмени, нормално е да имат лобита нагоре. Да се говори нормално с държавата, да се намали дълга тези пари, които държавата, защото така ли е, че държавата никога няма да се вземе тези пари, ако така продължават нещата. Значи тук трябва да се види къде е пресечната точка, къде е взаимният интерес на държавата на тази страна и от другата такива отбори като ЦСКА, Левски, които са есенцията на нашето първенство, сега в момента няма първенство. Което да си говорим е смешна работа. Нито има мотивация, нито има такъв заряд в столицата пред такива мачове, когато и каквото и да е отношението между двата отбора, статуса в момента, винаги е имало голям интерес към тези мачове. Ние и тези мачове полека-лека ги махнем. За така, интересът на държавата е в момента да повдигнат, но за условия нормално, а тия условия ги знаме ние. Тия хора така иначе са набутани, грубо казвам, извинявам се за израза. В момента да поставят ултиматум на Томов или Томов да си оправя сам нещата, ви го казвам, че с Томов няма кой въобще да комуникира. Ако не, безвъзмездно да си подари акциите, да се обедини цялата червена общност, да видиме кой, какво, колко може да даде, да има ясна представа държавата какво ще намали от нейните реални вземания, иначе фалира ЦСКА, държавата нищо не взима, който има да взима, когато е в несъстоятелност отбора, нищо не води. Ще вземе това, което остане, а то от ЦСКА няма какво да се вземе. Така че ще вземе една голяма, даже може и две големи нули. Затова позицията е моята, Сашо Томов, ето ти го ЦСКА, 100% си, дайте му и вашите акции, тия, които имат и тия, които излага с IPO-то и направа много голяма, много атрактивна такава. Какво направихме? Взимахме на хората парите да получаваме заплатите, които са на треньори на футболисти. Не искам да казвам какви са, вие мога ги кажете. Самия Манджуков каза, че не е съгласен. Нормално е ти да взимаш голяма заплата, след като няма откъде да вземеш. Ти просиш от хората пари да ги вкараш в заплати на едни хора, а всичко останало надолу да умира. И си доде до естествения край. Ние си стигнахме и започнахме, дето ми го зададе, тоя хубав въпрос. Ако те не бяха, ЦСКА нямаше да го има. Ами, ЦСКА сега пак няма да го има, защото, ви го казвам, ако той не успее да набута и да прибута акциите на тия хора... Аз мисля, че господата Манджукови и Инджови са достатъчно не. Сериозни. Дано да съм лош пророк, те ще загубят това, което са дали, и ще са по-добре да ме извинят, ако продължи това Сашо Томов да се бърка нещата.